Здравейте, приятели! Добре дошли в следващото видео на Гесър. Днес отново ще играем дуели, ще играем Battle Royale, ще играем всичко. Къде е Battle Royale? Ето го. А, първо ще направим Countries. Countries, Countries, да загреем, че Countries е малко по-лесно. Макар, че не е другото, май е малко по-лесно. Така че, ако ви харесва видеото, струшите лайк бутона. Е, сега ще ги разцепим, чакаме да влязат хора и да се пробваме днес да спечелим един... Едно първо място поне, макар че е доста трудно, но някои са много добри на тази игра, не знам как го правят. Може би с много игра научаваш повече неща. Както всяка друга игра. Три, две, едно пълно парти с хора. Няма никой от България. Три живота, 50-50. Дано да оцелее повече от рун 3. Три. Поне 3 три рунда, ако оцелея, е успешен рун за мен. Премиум. Къде се намираме по дяволите? Движим се от обратната страна. А, не, от правната страна се движим. Тук има табела. Има табела, приятели. Джика а, Гаража, Кристиен, Протестант, Сингалюан. Къде е с брат? Какво е това е? ГБ Бархари Интернант, какъв е този език, бе, човек? Excuse me, къде се намираме? Някой може ли да ми каже? Про Майо, това са цигари А хората кога винага познаха къде се намираме? А, как се промени тук всичко? Някакви... Въй, стана друга камера Моля Директно стана... Стана друга камера, всичко се промени Стига, бе Някъде в Малазия сме Да, определено Чакай, тук това нещо, видим какво е. Индонезия. Индонезия. Бързо. Гес. Окей. Окей, окей. Индонезия. Индонезия. Успяхме да намерим. Казахме, че сме някъде тук на тези острови. Така, поне така си мислих. Малайзия. Индонезия е Малайзия. Къде беше? Доста близо бях. Сингапур е тук долу. Спектейтваме да видим останалите как ще се справят. Може би някой ще умре. Може би повече от един човек. Ако остана в топ-3 ще съм щастлив. Някакви си отговарят грешно, не са видяли явно а, плаката, който аз видях. Някой път така е се случва. Хора, предния, предния тако, ми пишете някакви неща. Дидо не видяли това, дидо не видяли това. Някой път се пропуска две хора. Вие сте хиляди хора, които гледате това видео. Някой път аз не мога. А, Европа, добре. Европа мяза на България. Малко мяза на България. Не е много, ма малко мяза на България. Я да брим тук. Добре, не е България. Не е България. Алуминий и ПВЦ. Бравария. Мозайка. Това някъде там. Хм. Къде е Словакия? Нещо такова, може би. Не знам. Балканска държава или, може би, по-на запад от нас, по-на север от нас. Още никой не е познал. I already made guesses. Неща, които не са правилни. Но мяза на Нашенско, така да го кажа, Робан Куца. Това Сърбия ли е? Не, не е Сърбия това, Селектор Маркет, Аква-Вива. Може Румъния да е това, знаете ли, тая работа? Тук имаше някакъв голям... Полжорве... Не, не е Румъния това. Румъния е доста по-различен. Семейска роба. А, мяза на Полша. Четирима човека са умрели, вече аз съм на 26 секунди още. Е, тук, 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 тук на това какво пише? Това какво пише? Autocenter Omercom Infotel, Auto Averovic Info Я пробваме с една Сърбия, че няма време Да пробваме 50-50 Монтенегро беше Монтенегро беше, обърках се Е, исках на Монтенегро да штракна Яд е Монтенегро беше, защото не, не е Македония, сигурно с Македония ще чак да я позная Просто штракнах прекалено бързо Моя грешка Следващ рунд, една секунда, начало, няколко рунди да е така бързо да загреем, да е готино. Аз се кефя много на играта и ме е кеф да цъкам. Добре, къде се намирам? Това е Европа директно, без да се замисля. Европейска държава е. Само да видим номерата. Да, не, са, не сме в Италия, не са от страни синички. Не какво пишу, тук, на какъв език? Маза ми на Швейцария, Авглифт. Швейцария или Германия, нещо такова. Не съм виждал в Дания такъв тип Светофари. А Една минута имам още. Имам време да поразгледам. Имам, имам, си време да поразгледам. Мязана добра и ордена, такси. Бяло такси сигурно сигурност не е вече а, Дания. Гаранция, но мяза някакъв тип такъв. Ще пробвам с една Германия, Белгия, Австрия, нещо такова. Германия, Белгия, Австрия. Те горе са, са отбелязали някакви неща. Тай масаж. Тая е масаж. Знаете ли какво? Ще пробваме с една Швеция първо. Макар, че мисля, че не е Швеция. ха ха Много добър, бе! Окей. Окей. Заприличаме на датски, но такситата в Дания не са бели. Сигурност не е Дания, така че най-близкото до Дания е Швеция. Ето, е такъв тип са. Виждате ли предницата на тая кола? Е такъв тип са такситата. То това е нещо подобно. Черно е таксито в Дания. Добре, продължаваме напред. Само аз и двама човека. Или само аз и един човек сме познали? Не мога да разбера какво се случва. Беше пълно парти, да не взема да спечеля. Да не взема да спечеля. Или може би тя, които са отговорили, не ги... Не ги изписват тука. Да, се. Да, да не ги изписват тука. Седем човека остават. Само шест ще оцелеят. Бая хора са познали, значи са добри. Движим се отдясно. Движим се одясно Искам да видя кола. Сега, ако някой познае прекалено... Гест Какъв гест две има синичко Европа сме. Добре, има синичко Европа сме. До море сме. Морето е на... На север. Как на север ще морето е? Някъде горе ли сме пагае. е? Мязат на някакви датски къщички, да. Мязат, мязат. Една мутама има още кръгово. Мяза си. Искам да видя някакъв надпис. Глю... Глювурсгевур. Това е някъде Германия. Най-вероятно е Германия, между другото е тук горната част. Или Нидерландс. Не е Германия. Уф, някой беше познал Германия. А може би Нидерландс ще е тога. Не е Нидерландия. Стига вече човек. Къде се намираме? Еми ще дам 50-50 и -50, ще се надявам да позная. А, не е United Kingdom. Добре, Дания беше. Дания беше. О, Гринландия и Дания. Гренландия и Дания. Може би някъде в Гренландия. Не, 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 не може да е тук горе в седмата част. Бяхме в Дания. Просто не го знаех. Та звучеше на датска, но не бях напълно сигурен. Може би трябваше да избера Дания. Не спознах държавата, дет съм живял толкова много Как не е срам. Тин Феро. Във това, ако го бях видял, може би ще да познава еднага Дания, но трябваше да продължава още малко напред. Имах време. Вашето, е, че продължаваме напред. Вече нямаме 50-50 и трябва да съм внимателен да познавам три отговора. Всеки път ме по 3 геса. Така че мога да направя два и да видим третия кафе. Отдясно да се движим, отдясно се движим. А, не сме в Европа, май. Така като гледам тази кола няма. Ай, масинчко, в Европа сме. Окей. Okay. Не сме в Италия. Търсим надпис. Максимално бързо го търсим този надпис някакъв. Да видим. Оп. Тук може би има нещо писано. Какво пише тук? Енергия. Енергия, теоля, мото, то, вирато. Това е много дълго. Валки, оке, оке, ако скен. Това може да е Финландия, между другото. Какво пише Топакан, Полито, автокеолети. А, това може да е такова. Бе. Това е някъде Балтийския полуостров. Сигурно, там Естония и такива държави. Предполагам, че май това е техния език. Не съм 100% сигурен, сега време тази, тази табела и ще почнем да гесваме, защото нямам много време. А, Ние менти, пекеност... А, Ка, нокнаха ли моя, Финландия беше детско... Е, <гърг> кога свърши времето е. Финландия беше, но no, майят. Последен път на този мод ще играем после на дистанция. И... Горе-долу се бях ориентирал къде си. Трябваше ми още малко време. Явно хората познават много финландски язик. Са доста добри. Две. Едно. Начало. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Let's go. 50-50 имам. Окей, okay, движам се отдясно. Uh, не сме май uh, в. Европа или май сме в Европа. Лонг, Лоронг, Баранду, Палу, Куала, не, не сме. Карсървис, сервис. Бе, абсурд, това никой не го позна, не къде съм, само ще ви кажа. Хуй! ха <laughs> с извинение. С извинение. Specialty Office Feature. Аха, виждате ли езика? Добре, значи май сме някъде, е тука. Или Пакистан, или Афган... Или... Бангладеш. Може би Бангладеш. Не съм сигурен. Те за на коя държава бяха. Не ми мязат на... Те имат много точки отгоре. Значи може и тук някъде отдолу, сме, защото пък има и английски, знаете ли тази работа? Не е Тайланд, малайзийските, как бяха е? Завъртулки няма ли ми покажеш? Ще още малко да видим. Още малко да видим, може някъде да намеря. А, ето скамьон. Изи бака, бика. Няма. Не знам къде съм. Каласа, Лонгроуд... Куала, най ли първо ще пробваме с една Индонезия. После ще пробваме с Филипините. И накрая ще дадем 50-50, защото няма време. Сингапур. Е, нали Малайзия е отговориха? Малайзия, не сме в Сингапур, чакай да я познаем. Майко, колко съм бил близо! Избрах Индонезия и... и Филипините. Трябваше Малайзия да избера. Много близо бях. Бях се насочил правилно. Найти ли обаче колко съм близко в последно време. Ов едно от тези пътчета. Тук ще изгорим и ще играем на дистанция. Аз не виждам тук как бих могъл да позная държавата. Първият ми гест директно ще е Англия, защото само като е такъв пъти съм 90% сигурен, че е възможно да е Англия. Много често има такива пътчета в uh, Google Maps в тази игра. Не сме на правилното място. Слежите ли колко хора са отблязали Англия като мен? В Европа сме. Добре. В Европа сме. Стоп! All visitors must report to reception. На английски се пише, добре. Може би Ирландия тогава? Но не знам в Ирландия дали наобратно се кара. Не съм сигурен сега, трябва да видя. Идват от обратната страна, от лявата страна. Добре, Ирландия сме, значи някъде сме. Ето го е батко. Баткото го се справя. Вей, да съм последен. Значи почти познах, значи пак на този остров там са тея пак Ирландия, Англия, другия път, че съм по-бърз отбележа. Как толкова бързо избирате къде се намираме? А, не сте прави, е Не сме в Европа, поне по тази стара кола. А, те са много добри. Кога свариха, отговориха. Всички Америка, ма не сме в Америка. Канада. А, мониторинг. Зона. Я да И, Значи не е, Анг... не е Америка, не е Канада. Всички са някакви такива стари коли. Не е Америка, не е Канада. Полицаи имаш някакви. Не е Австралия. Дали не е Нова Зеландия това? Не, те това са го отбелязали. Хубаво е, къде може да сме? На английски. Къде може да сме на английски? И пами ли бяха това? Не, нормално дървета са. Къде по дяволите се намираме? Това ми изглежда европейско даже, ако мога да бъда честен. И пак мониторинг. Зона... А, не, мониториада. Това е на Испански е. Мексико е. Не сме в Мексико. Някой беше отбелязал Мексико. А, зона монетариада. Бразилия? Не. Имам 15 секунди да избера къде съм. Честно да се кажа, нямам се да представя изобщо къде съм. Не, Испания, не, Аржентина. Ми избирам, че ли това е. И умрях. Къде е била държавата? Я да видя. Коя е държавата? Аржентина! А някой нали избра Аржентина или какво избра? Е, аз ще избържа третото като Аржентина, но се обърках. Грешка, Добре, сега ще играем на дистанция малко. Сега ще играем на дистанция. Това е много готина образователна игра. Много ми харесва. Не знам защо. Добре, една минута имаме и трябва да съм възможно най-близко да не хабим този път много гесовете. Това са правилата, са по-различни. И няма е 50-50. Тук някой е вървял и е разглеждал. А, директно... Creature Comfort. Starbucks кафемат, Starbucks са много американци, американско, много са дебелички хората. Може би сме в Америка някъде. На такова ме мяза. Disney World някъде, не може да влезем по-напред. Някакъв amusement пак в Америка най-вероятно. Или Харамбе. Харамбе! Heads up, you haven't guessed yet. North America е тук в средата. Много oh! no, съм близо. Другите са на 15 000 000 км от мен, аз съм познал, че сме в Америка. Там пише Харамбе. Исках да видя какво пише на това. Аха. Искам да видя какво пише за Харамбето точно. Портов. и Ист Африка. Ист Африка? В Африка ли сме? На 200 км. Всички ма са избирали Америка. Но не знам, това е нещо, може би. Ист Африка? Не съм сигурен. Не, Америка бяхме на цена. Опаче е до Флорида. Добре. Флорида. Не го знаех, този е парк. И бях най-близко от всички. Много добре. Доволен съм от себе си. Централна Америка, ако някой беше, ще избера между другото точно тук е по-несъщностната чаша, защото другото е доста по-пустинно. Добре, сега къде сме? Мязаме на Европа. Само да видя колата. Да, в Европа сме. Какво пише? Физ. На тая линейка пише... Един път може ли така само лекичко? Е, не може човек. Ханс Пот. 500 и не нещо. Не може. Не е минало така да снима като хората да видят. Линейката отстрани. Какво пише? Ще слезем надолу. Но сме в Европа със сигурност. Има надпис, който наближавам. Ето го. Грачето. Бохо Славице. Добре, значи някъде ще избера Сърбия е тук до Кроеша. И Словения. На 61 км от другия гест съм. Добре съм. Горе-долу съм добре. Може би по-западната част на Сърбия. За сега съм средата на Местата, тъй че съм окей. Okay. Някой друг ще отпадне. Велемон, просте, Вълже, Кравовец. Крак, краковец. Да, да. Е, тука може би, по-на на такова сме. Още по-нагоре. Чехия сме били. Чехия. Не беше Сърбия, със сигурност, но като съм в топа, за какво да, за какво да отбелязвам точно да се хеба гесовете? Няма смисъл. Само ако сме на последно място, ли се страхувам, че някой ще ме измести? Добре, продължаваме напред. Това са те държави, любимите ми държави. Това мряза е на Китай, но не може да е Китай, защото Китай няма Street View. къде сме тогава? Някакви такива Low Voltage Distributor Box. Тайван може би? Може би. А, и тук Тайван да отбележим. На 1000. Да, доста добре е съм от този маняк. Може би е Тайван това. Това ще разберем бе. За сега съм най-близко от всички. Да, Тайван е това. Това няма какво друго да е. Тук го снайпнах. Веднага сетях, че в Китай няма Street View, а те аероглифи са китайски, следователно Тайван. Тайван се говори мандарин, доколкото знам и там и други диалекти на китайски, но не съм запознат точно. Обаче ме изместиха, но съм все още предпоследен, т.е. 400 км и един не я геснал. No. Файн съм, мисля, че ще няма да рискувам с друг волт. Няма да, да рискувам, може и... А, и това да сме... Хонг-Конг, хонг-конг, тамъж може да сме и Хонг-Конг, и бяхме наистина в, в, над Хонг-Конг, явно е в тази част на Китай, виждате ли го, едва и е, това нещо може да се да види, но Хонг-Конг нагоре, сега гаражи, изглеждаме Советско, Совет, да, Русия, магазин, или Русия, или а, Украина, по-скоро Русия. НЕ! В Украина сме с това И. Ние сме в Украина. В Украина сме с това странно И. Ще кажем... А, може би е тук в тази част. Окей. Okay. Най-близко съм от всички с 3000 км. Мисля, че няма да има нужда от друг ГЕС. Важното е в руския и украинския, че имат и това И, и другото И. Което не ги знам каква е разликата, но... Механични завод. Но веднага усетих, че е... Советско руско, украинско, той е таб. Най-близо съм от всички, защото нямам намерение да да, да се сменям геса. Да сега много добре върви. Да, бях, вой аз бях почти на правното място, е. Констоп. Та е тук лошата част в момента, деца водят войните. Ужас, ужас. Те войни, гадно нещо, на 160 км. Целият свет на 160 км близост съм. Добре, доволно. Next. А, много яко място му пусна, няма да вължа. А, това са от лявата страна, или Индия, или Бангладеш. Или... Ей, тук ще изберем някъде. Да, на 4000 км близо съм. И се движа от лявата страна. За сега съм пак топа. А какво ги правите хора? Много ги наказвам днеска, е! Много... Много добри неща ми се падат. Не, не може да разбера точно къде съм. Никакъв шанс да разбера точно къде съм. То няма една думичка на английски. Една думичка на английски няма. Но по този начин па намерих къде се намираме горе долу. Може би на автобуса може да пише на английски. За къде пътува? Все пак за туристи. Не, не виждам да има... Кото и да е било. Бангладеш сме били. Да, затова отблязах близо Индия която е източната част, да е може да е близо и до Бангладеш. Никой не беше познал толкова близо, колкото мен. Така че иначе повечето хора, и те като мен бяха... А, мислили, че сме в а, Индия. Четири човека остават само. А, така, номерата да видя. Добре, няма предни номера. Ние сме в Америка, най-вероятно. Или нещо такова. Дебо Пентюр. Добре, намираме се в а, Канада. Ние сме в Канада, приятели. И това е, може би. В тази част на Канада, където се говори и френски. Защото. Тук има доста френски. Значи, следователно сме някъде. Може би тази част на Канада. Така си мисля. Френската част на Канада. Или тук по-скоро. Защото Тавара и тези част и Квебек са на... по-скоро на английски, отколкото на... на френски. Но сме в Канада. Да, всичко е на френски човек. Абсурд. Дори няма на английски. И съм Най-добре съм познал от всички. Двама дори не са геснали. Един е малко по-добре от мен, а друг е на 3000 км от мен. На да вим. Познах, бе. А, в, в, в тази часа... Монтреал. Монтреал се говори изцяло на френски, защото пътища бяха всичките на... То пък Испания. Тук съм малко объркан. Не го знам това за Канада. Днеска научих нещо ново. Ето, не знаех, че в тази часа го че в другите бяха отвлязали там. В е стадион, Като видя боковите, това ми мяза на Нашенски. Мяза много, много на нашенски. Тук долу не моля, сляза. Защо трябва да ходя по това място сега? Слиза от тук бързо. Това е някаква зала, бе, брат. Арена Армеец. Сайда ексит. Добре, не сме в България. Със сигурност. Може би... е сега тук надолу, ако успея да сляза и да изляза, ще е супер. Тук не пиши ли? Коя е? Лясте, гате, портал. Това е съм португалски. На е, Португалия. Аз тук не мога да се махна. сега ще бим. Аз съм още гесо. Аз за сега само по един гес съм използвал. Вин, да дали са най-близо от останалите хора. По-близо съм от този с 2000 км. О, те двамата взеха да бият. Добре? Абсурд. Никой не да го познае Рио Диженеро. Няма как то там тема за бич. Просто. Аз пък сме някакъв музей. Останахме само с един. Той има два геса. Аз имам три. Може би ще вземем купата. Може би ще вземем купата, приятели. Моля се, представете. Взема купа. Не съм печелил отдавна. Купа. Подпиш на какъв език. Тулсов продукшън. Алат продукси. Алат продукси. Баранг. Дан. Алат. Такар. Маса. Прото. Вайдес. Нямам кафе. Той е език, бе. Бе, нещо друго, което може да ми подскаже. Това е някакъв музей. Трябва да има нещо, което да ми подскаже къде се намираме. Той си, ние сме в Африка някъде. Не, ние сме някъде в Азия. Ама това е азиатски музей някакъв. Ама къде сме, не знам. Хората какви са? Да, да, азиатски музей е някъде, Ама, сякаш може би е нещо... Ха 17 секунди има. Така, Бухаме тука Виетнам. Бухаме Тайван. И бухаме Тайланд, примерно. Йес! Yes! Най-добрия! Бяхме в... А, долу в тая част. Кво е това? Индонезия. Индонезия. Хора, Завършваме този епизод с победа! Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате за канала, да го споделите с приятел и да струшите лайк бутона. Аз бях Дидо. Чао и до нови срещи!